Монарх, аз съм Сафари. Колко пъти не успяхме да се фокусираме върху чудотворците, а истинското препятствие са пазителите им. Те са тези, които ще преследвам и ще извадя от строя. Искам да ми дадеш силата никога да не изпускам плячката. С удоволствие, Сафари. Калки, твоята сила сега е моя! Лети, моя мега-кума! Сега дай силата на страста! Зиги, твоята сила сега е моя! Трансфер! Каква е ползата от ловец без любимото и оборудване? Генезис! Запомни, Сафари, не може да използваш повече от 6 сили наведнъж. Няма да направя същата грешка като теб, Гейбриел. Ловът започва! Мираж! Мега-акумна тревога! Мега-акумна тревога! Калинке, черен котрак, предайте ми ценностите си или се превърна тези паметници на времето в прах на вятъра! О, не, той ще лиши Париж от всичките му паметници. Ако останем вътре в училище, ще се озовем в друга епоха. Без паника. Всички да излязат бързо навън. Няма начин да се върна в средните векове заради онази загубенячка, Калинката. Най-после отново ще видя котарака. Тревожи се, че пътешественикът се е върнал. Да, разбира се, права си. Тики, давай! Прихваната. Това наричам да паднеш в лъвската барлога. Венам, търси! Изпуснахме го. Трябва да бъдем на штрек. Може да изкочи от всякъде. Или е разбрал, че няма да стигне до никъде с нас и завинаги се е върнал в своето време. Вероятно си прав. И знаеш ли какво? Защо да не се възползваме и да отидем заедно на кино? Ти сериозно ли? Заедно на кино? На кино? Аз ли го казах? Аз? Не, не съм. О, какво става с мен? Милейди! Катаклизъм! Ей, не е честно! Моля те, спри да ме следваш! Аз дори не съм инфлуенсър! Хаштаг бягай! Съжалявам. Добре, мълнията преследва мен. Да не е влюбена в мен или какво? Остави ме, намира мълния! Сърцето ми вече е заето, да знаеш! Грешиш, човека! Не виждам как ще се получи при нас! Радвам се, че позирах за това. Това е стрелецът. Натали? Венам, търси! Аз ще те спася, Натали. О, не, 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 сега не е моментът. Ако беше ти, щеше да имаш гениална идея, както винаги. Аз съм само едно коте, което ще се трансформира. Много съжалявам, без теб съм провал. Мишена черен котарак изгубена. Ейдриан, всичко е наред. Мълните ги няма? Очевидно са виждали само черния котарак. Но бъди спокоен, аз те обичам какъвто си. Човек, даващ защита и изискано сирене.